Лъчия, не можаха да се разделят. Толкова беше тежко и на нас, и на децата. Имаше деца от всички села. От Сетина, от Крушодари, от Попадия, от Овчарани, дори от Айтош. Малечки от 2 години и пол, от 3. Ке така едното за фустанцето, ке те носи до тамо, ке окрениш, ке занесиш до тамо. Ке опучиш това, ке се вратиш, ке вземиш другото. Ке занесиш пунек. Оти ке остане. Не беше само аз. Имаше много майки. И от Сетина имаше, и от Попадия. Децата боледва са майките. И майките боледвая. Се знае това.